Тази сутрин продължава с още един нюанс по темата коронавирус и външният поглед към България като рай за антиваксерите. Германският вестник Шпигел съобщава за цели колонии от германти антиваксери, които се заселват по българското Черноморие. Според автора Валтер Майер, в България на противоепидемичните мерки се гледа през пръсти. Нека да видим и следващия репортаж на Десислава Генева. Той е увидел сюда наплив от германци. Здравейте. Тук на цели тълпи. Германците са малко. Не съм ги броил, но са 5-10. За този комплекс в Ахелой Шпигел пише, че е бастион на антиваксерите от Германия. На паркинга виждаме около 10 автомобила с немски регистрационни номера. Според охраната има 2-3 семейства. Месеци, 2-3 месеца да са и малко от по-рано там едно или две семейства, които са закупили апартамент. Преди това? Преди това е нямало. Шпигел пише за много повече преселници и за тайно антиваксърско общество, което е създало група в социалните мрежи, а последователите й наброяват над 2500. Групата е тайна и в нея се промотират евтини апартаменти, ниски данъци и формални ковид-мерки в България. Собственикът на комплекса отказа да се срещне с нас, но охранителят разказва, че шефът му редовно качвал снимки в социалните мрежи. Възможно ли е да е търговски трик да рекламират в германските социални мрежи, че тук има по-леки мерки, ковид-мерки? Не, няма такова нещо. Единствено, това е за да имаме туристи, деца вика, защото знае, че руснаците повече се отказаха от България. Вайта от германския град Хановер е един от собствениците на апартаменти тук, но не знае за тайното антиваксърско общество. Това не мога да кажа и няма да отговоря дали съм вакциниран. Организирани тържества се правили в местен ресторант с около 30 души поне два пъти седмично, твърди немският журналист. Още от вратата си показват сертификатите и така. Някои си имат сертификати за ваксини, а други с сертификати за антитела. Не мисля, че са антиваксери. Последната им сбирка била на 30 ноември, казват от ресторанта. В социалните мрежи групата на германците в България също не може да бъде открита. За тази сутрин от Ахелой, Десислава Генева, BTV.